Каква хубав слънчоглед. Да хапна малко на него. Да звънна на Хасанто да видя къде е то. Къде са копчетата, бе? Ало! Айлан, ти си ли, ма? Тук Хасан, говоря на хенсфрито. С хенсфрито съм, ма. Шано. Ало, Хасан, ти къде си, ма, майко? Офиса съм, ям съм чуклет, ма. Аз не виждам на тебе, ти къде си? На офиса ям съм чуклет, чакай, не мога да слушам. Чакай да туря другия микрофон. Фани слушалката на него, да чувам на тебе. Сега чуваш ли, ма? Така, харно. Харно. Кажи си сега. Ами отидах на пазара, ма. Какво правиш там на пазара? Взех две патки да ям, ма. Путки ли? Патки, ма. Путки? Патки. Шапки? Ти ма Шушано, толкова ли ти проста? Хасане, не мога да чувам на него, бе. Чакай, супол там ми текна. Какво викаш? Взех две патки, ма. Шматки? Както тебе шматки има ли? Патки? Само патките се прядох, а? Две патки взе. И какво правят те? Шават ме от фурната. Ами айде идвай си вече. Трябва да готвим на децата. Ама аз съм къщи, ти къде си, ма? Гладни са. Добре, те са гладни, ама ти къде си? Аз съм вкъщи, бе. Аз съм вкъщи, не те виждам. Как тук съм? Погледни през слушалката, ще видиш на него. Как няма тавата, ама само кабели, мама. Ами ти къде си вкъщи? Аз не мога да те видя. Аз не мога да те видя, аз съм вкъщи. Абе ти да не си на телефон. Чакай да видя. Хасане, тук няма. Абе, де търсиш, ма? Патко. Не съм шматка. Къде си? Ама Патко. Чакай, не чувам. Какво викаш? Кой бъж да се, ма? Абе, търся коня на Хана Спарух. Тук магарето му. Ама ти кой си, ма? Аз съм твоето мъж, ма. Хасане, ти ли си, бе? Да, ма, ти къде си, ма? Елата бацна малко, че липсваш на него, ма. Ела там стои, ма. До саята съм. При дървата ли си? Да. В саята си? Да. Ми е хубаво, гарно, ще дойда. Ти къде си, ма? Аз съм у нас, бе. Как у нас? Ти гайдах от нас, децата гладно, ма. До микровълновата съм, бе. Ама нямата там, ма. Там се пъжиха яйцата, ма. Шушанчо, ти да не си с обратните чорапки. Защо не чуваш на него, аз като говоря? С обратната трътка съм, ма. Този човек. Защо така говориш на мене, бе? Хайде, сега идвам, там в плявната съм. Какво ще правиш? Да ти сготвя, да хапнем. Че на дървата ли ми ще ми готвиш, ма? Нема дървата. Дървата ще ги фащам друг път. Сега ще готвим... Ще те режа като дървото, ма. То романтично, бе. Да, романтика с братвата ще те режа, ма. Това какво се прави? Хубаво ли? Да, ма, ще има много кръв, ма. Не де. Идвам да коля ярито да правим манджа на него. Кой яре, тем ще коля, ма. Не де така бе, Шушане. От урез балони хора, децата измряха, ма. Какви балони, бе? Тято пусна манджата. То беше Веро, бе. Веро. Комшиката каза, че Веро не трябвало да слагам аз. Ко сложих между Шарлан да правя на него манджа с холио. Ама то... Да ти приказвам. Айде, къде си? Давай да ходим за дърва. Аз съм с хенсфрито и ти говоря на той, ма. На кое, ма? Ама ти си много проста жена, ма. Откъде те взех, ма? Ти си на хенсфри. Аз държа слушалката. Ти къде си? Аз съм вкъщи. Идвам де, аз съм салмата. Копай самата да си с Асенчо, ма. Кой? Асенчо. Кой? Асенчо. Асенчо ли? Това на комшиката детето. Не, бе. То малка от мене, ма. Малка от тебе. Долу, нали има ехо? Ехо. И аз така правя. Ти ли правиш ехо?
Да. Няма такова нещо, аз съм културен жена. Ти културен жена, културен брадва ще има, ще реже с нея. Хасане, Ще ти отива чангията. остави ти чангията, тези деца трябва да ядат нещо, да им сготвим яйца. Откъде ще ги дадем тези яйца, бе? Бе, как така ще готвим децата, бе? Казах ти за яйцата. Ще готвим децата. Не, бе, миличко. Яйцата ще сготвим на кокошката и петела. Ама петеля няма яйца, ма. Той има. Топки, ма. Не, бе, мило. Яйцата ще сготвим, не децата. Как така ще си колим децата? Искаш да колеш децата ли, ма, Шушано? Не, бе, муцунката ми. Ще сготвим яйцата. Ще сготвиш и децата. Ох, идвам. Хайде, чао. Обърни се. И бъде за скриха, бе. Чакай. Остай го, вече тията видяха, че няма да. Чакай малко. Баба, бъде. Хайде. И отиваш назад. Къде е моето Шушано? Ще ga видя сега да не е в саята. Да дам, то свети, много хубаво. Чой ги взел? Чакай да ga видя. Ма, Шушано, къде си, ма? Тук съм при яйцата. Искаш при децата? Яйца ли иска? Ела ти да ви покажа моят кучи. Моето хубаво кучи. Его, моето кучи, пазач. Това са биец. Яу! Много лош, той нинджа. Рамбо. Виж ко прави. Скача Рамбо. Ето го, Шушано. Ти ко правиш тук с ти лапи, ма? Вей, в моя офис ядеш ранджуклет. Чопля сенки. Ко чопиш, ма? Главата си ли? Семи. Какво семе искаш? Семи. Искаш семи? Не вижте семето, ям семи. Семе ли искаш? Ти ли стигне, ма? 10 деца да не са малко, ма? Само трендафилка там. Взем билка тук. 2 деца имам, бе. А другото? Ето на кумшита. Как на кумшията? От кумшията ли, ма? Да. Как да, ма? Они с бомбето? А то другия кумшия. Тихо, мамайко. А не с тута грека? Той е от другия кумшия. Че тут колко кумши имаш, ма? Имаме много кумши в нашото махла. Вашето махала не дай да чопиш тези въшки, ма. Има и въшки. Морски въшки имаме. Ти затова ли обръсна тази тиква, бе? Да, заради тебе не няма въшка на главата, ма. Ти се радва, че не са срамни. Да, ама ти имаш срамни. На главата ти са. На главата. Тихо сега, трябва да ходим и да готвиме манджата с яйцата. С децата ли, ма? Не, бе, миличко, да правим яйца. Да правим деца още. Добре, хубаво. И така да е. Хайде, ставай да ходим.